Всяка вечер в 7:30 представяме новата българска музика. Днес ни гостува Георги Велев с своята нова песен Red Flag. Добър вечер и добре дошъл при нас. Здравейте. Жоро, добре дошъл господин Велев. Здравейте, много ви благодаря за поканата. За първи път съм тук и много се вълнувам, така че благодаря още веднъж за това, че приехте мен и моята музика във вашето радио. За мен е чест. Red Flag, така се казва новата ви песен. Каква история има тя? С каква история около тази песен пристигате в БГ Радио? Red Flag всъщност е един термин, който в момента в социалните мрежи и въобще в живота поколението Gen Z, както знаем, доста така употребява този термин в смисъла на червения флаг, това, че един човек има негативни качества, върху които се фокусираме. В случая песента не е точно само за негативните качества, за това как хората понякога успяваме да се докопваме, да харесваме някои неща, които може би на пръв поглед са окей за нас, но след време осъзнаваме, че това е било някаква грешка. Така че Red Flag е по-скоро за тези грешки, които правим и осъзнаваме на някакъв по-късен етап. Но от друга страна пък е едно забавление, защото музиката, която чуваме на Денис Попстоев, разбира се, е толкова танцувална, толкова позитивна. Всичките китари, всичко, което чуваме, ме вдъхнови да напиша Red Flag. А основното всъщност, извора, от който тръгна всичко за песента, се случи на концерт на стадион Уембли в Лондон. Бях на концерт на The Weeknd, той е един популярен американски изпълнител. След като се върнах от концерта, бях изключително вдъхновен от цялата визуализация, цялата музика, която бяхме обсипани по време на концерта. И така всъщност малко по малко започна да се ражда Red Flag, като първоначално дори се казваше по друг начин, казваше се Тайната. Mm-hmm. Но така реших, че Red Flag, той така си дойде от само себе си, съвсем естествено. Red Flag, Red Flag, това си го повтаряхме много често с Денис, докато правихме музиката, и така се роди Red Flag от забавление, от вдъхновение, от музика, въобще от тази творческа среда. Танци, усмивки, настроение, намигване има и във видеото. С кого го снимахте? Режисьор е Коста Каракашян, а оператор е Иван Цуцуманов, мои много добри приятели. Коста Каракашян, извинявайте, да, че ви прекъсвам. Разбира се, Коста. Световно известно име в областта на танците и на хореографията. Абсолютно, и от скоро време дори той имаше честа да ни представя от името на България на филмовия фестивал в Берлин, Берлинале. Така че аз просто, той ме вдъхновява да бъда още по-добър в това, което правя. Разбира се, за мен това е началото, така да го наречем, първите стъпчици, които правя към това да изградя по-голяма кариера и да правя повече музика, разбира се, но чисто от към визуализация, това, което показваме на хората и те го виждат с очите си, просто Коста е невероятен вълшебник. Изкара от мен един танцов звяр, ако мога така да се изрека, понеже до сега не съм танцувал в клипове, въобще така в публичната среда не съм се показвал с този си талант. Но доста добре се справя. Но да, може да се каже благодаря. Постарахме се, имахме доста репетиции, Коста е изключително мотивиран. Това, което даже се случваше по време на нашите репетиции, че той правише още 35 неща странични, които нямат нищо общо с музика, но успяваше да се фокусира и по време на репетиции, въобще по време на снимачния ден, всичко мина прекрасно и наистина резултатът си личи според мен. Песен за какво е Red Flag, ако трябва да обобщим на финала? Red Flag е песен за всички сладки моменти, които след време осъзнаваме, че са били леко горчиви или започват да ни горчат. За всички от тези малки грешки, които правим, но пък така ни правят добри хора. Каква музика ви се прави от тук нататък? В момента така експериментирам. Имам тази възможност като прохождащ артист. Преди генерално се развивам в поп-културата, поп-музиката е в вените ми от съвсем малък, но много-много всъщност си мечтая, сега може би за пръв път го споделям, е, че искам да се опитам след време да мога да правя и филмова музика, да правя саундтракове, да правя хубави песни, които да влизат в български филми, дай Боже и чуждестранни, но за сега България ми е фокус, искам да се развивам тук и смятам, че ще стане, само трябва човек да се труди.
Много благодаря за това гостуване в БГ Радио, в любими песни с любими хора. Успех на добър час. Това пожелаваме. Много поздрави от БГ Радио на Коста. Много благодаря. Ще му предам веднага. Голям приятел на радиото е той. И много отблизо познаваме и голямото му име, и големия му талант. Велев в БГ Радио и любими песни за любими хора. Слушаме неговата най-нова песен, която носи името Red Flag. По теб обсебен съм, полудявам, като виждам как се сближаваш с онези, за които ми каза да не се притеснявам. В картинката внимавам, дълго време я наблюдавам, дистанцията между нас възнамерявам да си остане същата, но се познавам. Аз се поддавам на всеки ред флаг. Въпроса къде ще спиш? Бавно те пускам да си отидеш. Вкъщи те чака да сътвориш с великият Гетсби любовна магия. Бях там, бях сам и те чаках, не остана време да ти кажа, че няма да се предам, дори да знам, че ще се подавам на всеки ред флаг. Я плащам с надеждата да не отидеш при друг. Любимата клетка си ти в кабинета ми и не издаваме звук. Последната сметка я плащам с надеждата да не отидеш при друг. А ти си ред флаг, ред флаг.